Mom lele mari ko baba, mom lele mari ko baba. Chera ki nasa chervene, vashe na donagra dinaka. Chera ki nasa chervene, vashe na donagra dinaka. От най-дълбока древност, та до днес, хората на Родопа планина тачат и почитат нравите и обичаите си, специфичния си говор и своите традиции. Макар че от поколение на поколение, особено в по-ново време, в резултат на динамичното развитие и глобализацията, тези традиции търпят видими промени. Като цяло тяхното съдържание и смисъл си остават типична, обща, родопска, специфична черта, твърди Хамид Имамски. За тази специфика на родопчаните, за традициите и за още много неща, говорим именно с него. Един човек от народа, горски по професия, но познат на мнозина като народен изпълнител. А от 21 март 2021 година и като водещ на единственото по рода си предаване в родния ефир «Гласът на родопите». А повод за нашата среща бе заснемането на специални издания на предаването от Велинград и региона. Честно да си кажа, ако трябва да съм искрен, в началото тръгнахме много плахо, така, много, как да кажа, несигурно, поне за себе си го казвам това нещо, защото аз съм много така реалист човек, виждаме в какво време живееме, хората как са обезверени и така нататък, но в един момент се оказа, че това предаване зае така много сериозна част от бита на всички родопчани, подчертавам. И това не е лесно, не е трудно, извинявайте, да се провери. Чувате каква подготовка, може би долавя камерата и звука. И в това предаване има една рубрика «Битът на родопите» се нарича. Тоест това предаване е 4 часа в ефира на FM4 TV. Всяка неделя се излъчва от 6 до 10. Има една рубрика «Битът на родопите», в която показваме носиите, ястията на родопите. И сега, когато говорим за родопи, нали ви е ясно, че Велинград е в родопите, то не е някъде другаде. Може би единствената част на нашата велика българска планина Родопа остана Велинград. А Велинград е един район с много интересно население, с много интересен бит и култура. А сега аз тук няма да имам претенции, че съм открил Америка, но има едни други претенции, че в предаването «Гласът на родопите» наистина се казват нещата на глас, такива каквито са. Всички знаем, че в нашата велика българска, подчертавам, Родопа планина, живеят две култури – мюсюлманска и християнска. С моето творчество винаги съм се стремил към това нещо да покажа, че тези две култури не се противоречат, те се допълват. И с нашето предаване «Гласът на родопите» и с тази рубрика «Битът на родопите» ние го доказваме. Надявам се голяма част и от вашите зрители така да си направят туда, да, ако не да следят, поне да позагледат малко, за да се уверят в това нещо. Значи винаги моята цел е била да покажем всички ние, такива каквито сме, без никакви комплекси, без никакъв срам, ако смея така да се изразя, защото вече живеем в едни такива комерциализирани времена, в които голяма част от младежите, без значение откъде са, от коя махала на родопите са. Тоест, говоря не само за град и за село, говоря и за махала, понякога се срамуват да кажат кои са, откъде са. Нашата цел на нашето предаване и на тази рубрика специално е да покажем точно тези неща. Това е причината да гостуваме на Велинград, един град, който аз много обичам. Аз съм възпитаник на Лесотехнически университет и много близо до тук, до Юндола, съм бил на практики. Познавам хората тук, имам приятели много в целия район Велинградски, така че използвам случая от вашата медия да ги поздравя всички тях и ви благодаря и за вашия интерес. Родопите, освен невероятно красива, винаги е била пример за това, че и мусулмани, и християни живеят точно така. В съжителство никога не е имало конфликт тук. Надявам се, че така ще бъде и занапред. Слушах обаче внимателно това, което казахте.
има хора, особено млади хора, които малко се притесняват сякаш да кажат от коя махала са, както... Защо? Еми, аз по едно време, понеже аз съм от такъв происход, аз съм българин мюсюлманин, така, представител на помашката общност, да кажем. Винаги съм бягал от тази тема в такъв смисъл, не защото се притеснявам да говоря за нея, а защото всички ние знаем, че много политици я използват с други цели. Това не е нашата цел и не е нашата работа. Особено аз като певец, изпълнител. Между другото да вмъкна само, че аз съм горски, повече съм горски и винаги съм айтап, понякога ви казвам, че съм най-добрия певец сред горските и най-добрия горски сред певците. Това в кръга на майтапа, разбира се, но оказва се, приятелю, че нали, може така да се изразя, оказва се, че единственото нещо, което се остана обединяващо за България е фолклора. Значи особено хора, даже ми тръгват сълзите, и, знам моите близки приятели и познати, слава Богу, вече и почитатели, които са много, ме разбират и ще ме разбират и в момента. Оказва се, че само този, който пее песни родопски, го разбира това нещо. Значи нашата е страдала родина, винаги е страдала от управляващи, от политици, от... Това е една друга тема, но няма как да не минем поне бегло през нея. Тя е част от всичко. Тя е част от всичко, но фолклорато се е част от душата, от сърцето на нашите хора. Значи, често пъти на мене ми са казвали, ще се опитам така да се изразя, че да ме разбере всеки един, дори и тези, които не ме харесват. Ама ти пееш за Мехмед, ти пееш за Байрам, добре, има родопски песни, Сивкуска нагора, мила мия мамо, Дено рано се разлисва по Велик ден, по Гергьов ден. Ами има песни за Велик ден, точно толкова песни има и за Байрам. Защо трябва да ги скриваме? Значи, българските мюсюлмани, те са български мюсюлмани, те не са от Турция, те не са от Арабия, те са от България. Те са българи. И съм казвал винаги, понякога ми говорят на мен за българо мухамедани в кавички. Дървено желязо, как ти звучи, приятел? Има ли такова нещо, дървено желязо? Аз съм чул да има българо атеисти. Аз съм чул да има българо християни, българо католици, Раковски, нашите брати и сестри, Раковски, Белозиен, българи, католици. Еми в тази държава има, нашия български народ има всякакви. Какво пречи всички ние да бъдем заедно? Заедно да бъдем под един флаг български, всеки със своята вяра и убеждения, подчертавам, които трябва да бъдат лично избрани и осъзнати, защото за мен е такива неща като наследство, значи вярата и убеждението на човека, то не е мирас, както казваме в обучение, то не е наследствената ми къща, баща ми е оставил. Ако говорим за убеждение и за религия, религията не трябва да бъде само наследство, тя трябва да бъде осъзната през акъла, през сърцето, а ние не го правим. И оттам, според мен, аз не ангажирам никого с мнение, като изпълнител родопски, оттам не идват проблемите. Аз ако застана и попитам един православен християнин от Родопите, редови, кой е Йоан Кръстител, дали ще ми обясни в подробности? Или защо се чества Иванов ден? Аз много рядко съм срещал такива хора, дори и мои приятели познати, които... И той празнува, защото майка ми и баща ми така празнуваха. Аз не искам такива вярващи. Аз искам вярващи, които разбират за какво става дума, защото всеки, който е прочел Корана и Библията, той няма да намери в тях нещо или повод да тръгне срещу някого. Той ще намери повод да разбере различния дори и да седне с него на маса, да вечеря, да закусва, ако трябва и да си пие питието. Разбира се, това е личен избор. Значи, говорим за неща, които са много по-ценностни в съвремето, в което живеем. И се оказва, че фолклора е точно тази линия и това нещо, което най-много може да послужи за пример и да ни помогне в това отношение. Ето, аз в момента снимам около 5-6 групи, които ще бъдат част от нашето предаване Гласът на Родопите. И за мен и аз провокирам дори с въпросите си. Хората да се отворят, да говорят за Велик ден, как се е празнувало на времето, за Гергьов ден, за Байряма. Защо трябва да ги скриваме тези неща? Кому е нужно това нещо в 21 век в Европейска България? Казваш, провокирам, а усещаш ли притеснение у хората да говорят именно за това? Съжаление, трябва да споделя съвсем откровено. И мене, тези, които не ме харесват, е точно заради това, че аз си говоря истините такива, каквито са,
но съжалявам, нали, извинявам им се, но за мен, аз примерно, ако не бях тръгнал по този път, нямаше кой да ме забележи, аз съм сигурен в това отношение. Аз не съм открил Америка. Има много по-велики гласове от мен, има много по-велики творци български. Нали, аз разчитам на оценката на народа. Аз не разчитам на оценката на хората, които са обвързани с някакви политически идеи и интереси или с някакви чисто националистически, защото аз винаги, когато ме попитат и особено когато говоря и темата ми е България, която аз страшно много обичам, аз казвам, аз не съм националист, аз съм родолюбец. Така че, как да кажа, за един особено родопски изпълнител, значи на него му се налага понякога да пие не само за Великден, налага му се да пее за Байрам. И аз искам да се преборим с тия комплекси. И наистина, когато говорим, подчертавам, за български фолклор, защото това си е български фолклор, то не е някакъв друг. Момиче, бело черночко, момиче, на русничево, от те си млема не галиш, от найна ми ми не думаш. Каза, започнах предаването много плахо, защо? Ами... Имаше ли съмнение, че ще има този успех това предаване? Имам съмнение, да. Аз съм много така обран човек, щях да кажа обигран, това е друго. Понеже се вълнувам. Обран човек съм и винаги, даже аз много интервюта мое съм казвал, когато тръгнах да записвам първия си албум, с Черен се е запалил, с Мехмедо Синко, не някой друг, а родната ми майка вместо да ме благослови и да ми даде кораж, ми вика, къде си тръгнал да ги записваш тия песни? Те измряха тези хора, дето ги слушаха. Ето, до къде стигнахме, ти да ми вземаш интервю. Тоест, оказва се, че нищо не е загубено. И ако говорим за фолклор, и това вече е предизвикателство към всички мои колеги, които се занимават с фолклор, значи, моят съвет е, бъдете близко до народа. Не бягайте от народа. Не обслужвайте някакви интереси политически или някакви съображения, ама сега тук ако изпия за Мехмет или за Стоян, как ще му възприемат? Този въпрос пред един изпълнител не трябва да стои. Пееш, защото в Родопа планина има песни за Асан, има песни за Стоян. Те са били част от тази планина и ще продължават да бъдат, ма колкото и да се напряга някой, колкото и комплекси да има някой. Това, и аз пак казвам, това аз съм открил Америка. Ние всички го знаем, но не го казваме на глас. Сякаш няма друго такова предаване. Всъщност не сякаш, определено няма такова. На хората да преценят, но всеки ми го казва, че няма такова предаване. Особено за родопите, 4 часа ефир, само за родопски фолклор. Разбира се, ние мислим малко по-нататък и да разчупим нещата, но това пък е друга тема, която нека да остане така за по-нататък. Идеята ми беше, не е ли голямо предизвикателство? Разбира се. Всяка седмица. И всяка седмица 4 часа на живо. Ние имаме 2 часа, с които имаме така включване на живо с нашите зрители. Разбира се, че това е така особено вълнение за мен специално. В началото беше така дори малко болезнено, но вече свикнах и... Тоест, знам какво да очаквам вече. Сега, аз както казах, преди малко съм горски, не съм водещи, не съм колега журналист. Но понякога, нали знаеш, живота предизвикателство и така наистина има предизвикателство в живота и човек никога не трябва да казва никога, защото не знае утре какво го очаква. Нали, но за мен гласът на родопите ще продължава да става нещо много по-сериозно. Аз вече получавам обаждане дори от сериозни личности и хора, за което благодаря, разбираш. Тоест означава, че аз съм разбран какво правя. И пак продължавам да повтарям така и с, нали, как да кажа, страха, че може би става малко отекчителен, но когато става просто за истините в живота, те трябва да се казва. Точно за това говорим. Значи, за съжаление, аз няма да цитирам имена и колеги, велики изпълнители, да са живи и здрави, те са дали своята дан за българския фолклор, но мисля, че трябва да се направи още много. Значи, за мен в 21 век, в моята родина България, в която аз се чувствам българин, нищо, че религията ми е по-различна и културата ми, някой още да ми задава въпроса какво е това име. Разбира се, аз имам отговор. Хамит е арабско име, не е турско и означава благороден.
тук трябва да кажа, че малко прекъсваме снимачния ти процес в момента, за което пък ти благодаря, че отделяш време. Какво може да, какво ще видят по-скоро зрителите на Фенфолк от това, което снима сега? Много скоро, може би до месец, те ще видят вече бита и културата на целия Велинград в цялост. Значи, в момента снимаме Чепино, снимаме Дорково, снимаме Костандово, снимаме Драгиново, снимаме Сърница, съседната община Сърница. Значи, може би само тази точка от Родопите така ми обегна, защото в моето предаване вече част от гласът на Родопите са всички села от района на Крумовград. Крайните източни Родопи. Така, следващата ни стъпка е района на Чече, както е известен. Всичките села в района на Сатовча, там до река Места, знаем границата с Родопите и съседните Рила и Пирин, Места ни е границата, но от сам Места си е Родопите. Така, колкото и да има... И нещо интересно да споделя и ти благодаря, така че ме насочи в тази посока. Точно Велинград е една от общините, в които, как да кажа, най-много може да се види в цялост България и нейния фолклор. И ще ти кажа защо. Защото в песните на местното население ние виждаме... Сега, всички песни са... Значи, ако един специалист, защото аз съм горски, нали, пак повтарям, не съм завършил музикално образование, но нали, моята дейност до тук ме накара, нали, по някакъв начин да се принуждавам, нали, в тази област, поне най-малкото да се самоограмотявам, извинявай. Значи, тук в песните на местното население може да чуем и пиринско влияние, македонско. Ти не можеш да кажеш, тази песен е точно македонска, но не можеш да кажеш, че е точно родопска. Тоест, нали, говорим за обединение. В ден днешен много политици, бизнесмени да се обединяват. Ето ви го нагледното обединяване. Ето ви българското. Значи ти, когато чуеш една песен от района на Велинград, може би най-добре ще се почувстваш какво значи българин и българска душа. Защото ти тогава виждаш и чувстваш силата и на двата фолклора. Ти виждаш как те си взаимодействат, не да се самоизключват, те си буквално си взаимодействат. Цялата красота на родопската песен, съчетана с цялата красота на македонската песен. Аз съм сложил мой термин и ги наричам преходни песни, защото тук на няколко километра вече започва Рила. Знаеме, Белица, Якорода, близо са до тук. Между другото, мислим и там да направим няколко снимачни така проекта. Така че, какво да кажем, започваме от Велинград и аз съм много щастлив. И аз се радвам, че хората, които пазят българския фолклор тук, ще имат възможност да ги видят повече хора, именно чрез ефира на твоето предаване. Ами аз се радвам, че ставам причина за това нещо и пак продължавам да говоря за онова разбиране, за което винаги съм говорил, дано народа да ме разбере. Ело се ви превива мома сестрода прощава.